Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев с Low Rage, на 18 години от град Бургас. Занимавам се с графичен дизайн, видео, фотография и много други. Както и с стрим даже, играя игри от сърце. Отделете свободното си време и заповядайте в моят канал да се забавляваме заедно. Тук ще срещнете качествен контент, много луди игри, раздавания и други. Това бях аз, с Low Rage. Ще се видим и другия път. Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев. Добре дошли в моят канал. Занимавам се с Бургас и съм на 18. И Бургас се занимавам с него. И Бургас се занимава с мен. Хе! Играя игри от сърце. Отделете от...